Косио, така, на първо време честита поредна победа през този полусезон. Оценката ти като цяло за изминалите 10 мача? Ами като цяло оценката е добра. Можеше да сме с една-две загуби по-малко, което надявам се да не окаже влияние в края на редовния сезон за плейофите. Отбора се сработва добре за сега. Надявам се да успеем да направим няколко отборни тренировки с всичките по-опитни играчи, така да се каже, за да може за втория полусезон играта да върви още по-добре. Както в защита, така и в нападение. Усещаш ли си така стиковката наистина все по-добра с всеки матч, тъй като в началото в крайна сметка много нови играчи, нормално беше да отнеме един-два матча? Много трудно по-неопитните играчи, по-младите играчи много по-трудно се сработват с по-опитни. От гледна точка на това, че те са свикнали да играят играта по-бързо. Има моменти, в които опитните играчи просто стопират, което е нормално в хода на един матч. За да не се получава само, както се казва, да тичат напред-назад и грешка след грешка. Оттам се получават и по някой път тези загуби. Имаше специално на матча с Своге, втория матч, който беше за полусезона. Там бяхме повели с 6, с 8 точки, в четвъртата част, ако бяха се умяли по-младите, защото тогава бяхме без повечето опитни играчи, ако бяха се умяли да спрат топката, този матч може би щяхме да го спечелим. Нямаше да е нужно да влизаме в продължение дори. Оптимист си, че този опит ще помогне така за по-високо място в края на класирането и след това съответно и в плейофите? Ами да, мисля, че двете загуби, които са от първите две загуби за сезона от септември от Своге, мисля, че втория полусезон януари ще успеем да ги наваксаме. Даже ние трябва да гоним победа с по-голяма разлика, отколкото сме загубили. За да може при евентуално изравняване в края на редовния сезон да сме пред тях. Доволен ли си от момчетата от школата, които се включват? Да, включват се с желание, даже с много голямо желание. Виждат, че не е дадено това място да играят за мъже, което е главната цел. Главната цел е те да се борят да играят за мъже, за да има едно израстване, което примерно миналия сезон без по-опитни играчи го нямаше, защото те знаеха, че каквото и да стане, те ще играят. Да. И така, от тази гледна точка едно коледно пожелание към всички почитатели на клуба. Ами, първо да изкараме втория полусезон без контузии. Това е най-важното. Да сме здрави и всичко останало то ще се нареди с времето и с тренировки.